Преди много-много години, стотици или хиляди, не зная, имало един цар. Ханс Кристиан Андерсен ни разказва за него. Той бил много суетен. Тогава, когато трябвало да се съвещава с своите мъдреци, той бил в моловете на тогавашното време. Тогава, когато трябвало да учи, той бил по модните събития. Суетен човек. Тогава, когато бил на място, където всички трябвало да слушат мъдростта или знанието, той всъщност искал центъра на вниманието да бъде само той. Никога не посещавал бедните и болните, изобщо не ходил на театър, не чел нито една книга. Единственото нещо, което го интересувало, било суетата. Не правил нищо, за да промени това си състояние. Първият ред е за вас, не втория. Първия. Втория е за вашите бъдещи съпруги. Този цар не се интересува от нищо друго, освен от имиджа си, от дрехите си, културата в кралството западнала, защото никой не инвестирал в нея. Избояли места за забавления и хазарт. Този цар постоянно се интересувал какво е мнението на хората за външния му вид и дали го харесват. Въпреки, че нямал избори, той искал да бъде харесван. Но не със своята култура, знание, образование и здравеопазване, а със суетата на външния си вид. Един ден през царството изминали измамници. Те разбрали слабото място на царя и намерили начин да го изиграят. Изчле при царя и му казали: царю, честити, да си жив довека, имаш прекрасни дрехи, но трябва да знаеш, че ние сме дизайнери от ново поколение и ще измислим и имаме възможност да ти направим най-великите дрехи, които някога са съществували. И те ще бъдат абсолютно невидими за тия хора, които не са достойни за своя заеманата от тях длъжност или пък са съвсем глупави. Речено, сторено, шивачите започнали да шият. Нищо нямало по становете. Но те продължавали да искат още златни ширити, още сребърни нишки и пълнили с тях своите съндъци. Казали: единственото нещо, което ще правим, за да знаете, че сме истинни и не сме фалшиви, ние ще шием на мегдана, на площада. И те шиели. Ден и нощ шиели като мимове своите въображаеми платове и дрехи. Един ден царя е изпратил своят стар министър и казал: само той може да види тези дрехи, защото той е умен, достоен за заеманата от него длъжност и не е глупав. Министър отишъл, погледнал становите празни, погледнал местата, къде трябва да бъдат платовете празни, но хората, измамниците, започнали да го убеждават. Не. Виждаш ли колко са красиви дрехите? Виждаш ли колко са прекрасни платовете? Предстои ни едно невероятно шоу. Скоро цялата държава ще види новите дрехи на царя. Министъра се позамислил, си казал: явно съм един стар глупак, защото нищо не виждам. Но започнал да хвали дрехите. Започнал да хвали дрехите. О, да, прекрасни дрехи. Какво имате нужда, момчета? Още злато, още сребро, още пари. Царската хазна се изпразвала, а шоуто на тези измамници продължавало. Пантомима ли се казва това?
След това отишъл най-мъдрия съветник. И той нищо не видял, но решил, че никога не бива да признава, че е глупав. Затова започнал да хвали тези дрехи. Дошъл деня, в който новите дрехи на царя трябва да се покажат на целия народ. Вече всички знаели, че тези дрехи се виждат само от умните, само от тези, които заемат достойно своята длъжност. Измамниците извикали царя и го попитали: как е, царю, честити, харесваш ли дрехите? Прекрасни са, казал царя, макар че нищо не виждал, но нали не трябва да е глупав и трябва да е достоен за заеманата от него длъжност. Процесията тръгнала, гротеската започнала. Царя бил съвършенно гол, но никой не искал да признава това. Всички хвалили неговите дрехи, всички превъзнасили достойната работа на шивачите. В един момент едно дете извикал: хора, не виждате ли? Царя е гол! Всички започнали да викат: царя е гол! Царя е гол! Царя е гол! И с присъщата на него мъдрост Ханс Христиан Андерсен завършва приказката. И царя разбра, че е гол, но продължи достойно да върви по пътя си. И неговите прислуги продължиха да държат въображаемата му мантия, защото пътят и процесията трябваха да бъдат извървяни. Чудих се с какво да започна моята проповед. Реших да започна с историята на Давид, Сиклах и гетския цар, който си мислеше, че Давид е честен, а всъщност той избиваше всички мъже, за да няма свидетели. Реших да не почнем с тази история, защото съвсем не е лицеприятна за нашите новозаветни принципи за честност. Може би ще трябваше да е започна с случая, в който Давид се правеше на луд, за да спаси кожата си. Разбираме, че дефинициите са много важни, защото с тях разбираме уравненията на живота. За мен дефиницията за честност се намира в Притчи 17 глава, 15 стих. Който осъжда праведния и който оправдава нечестивия. Двамата са мерзост. Това е дефиниция на баланса. Това е дефиниция на правилната преценка. Това е дефиниция на реалността. Честност всъщност означава правилна преценка на различните действия, събития и ситуации, която се ражда от твоите морални стандарти, ниво на образование и конюнктура, обществена конюнктура, в която живееш. Оказва се, че честността е относителна. Но как ние да достигнем до божествената честност? Ще разберем до края на проповедта. А има три снимки, които искам да ви покажа. Честност. Ето това е мода. Хората дават десетки хиляди долари за тези дрехи, за този скафандър. Видяхте ли горе в дясно момичето? Следващата снимка. Това е мода. Следващата снимка. Няма да ви покажа, кажа колко хареса ни има. Това е мода. Това е месо. Дрехи от месо. И това е мода. Този костюм струва около 10 000 долара. И това е мода. Всичко това са игли в устата му. И това е мода. Искам да запазите тази снимка. Един ден едно момиче дойде с такова облекло в църквата.
Аз съм пастор. Политическата коректност казва, че трябва да кажем на това момиче: много красиво, браво, добре си днес. Изглеждаш прекрасно. За да може другата неделя да дойде. Аз обаче реших да бъда честен. И знаете какво я попитах? Какво показваш тези дрехи? Ти никога няма да възпиташ богоприлична дъщеря, ако когато за първи път дойде и покаже нещо подобно, ние кажеш с любов истината. Ти никога няма да възпиташ богоприлична дъщеря или момче. Спомням си едно момче, не помня вече кое е, в детската градина се обуваше токчета. И тогава аз го извиках и казах: това правят само жените и геовете. Ти не си нито жена, нито гей. Ти си мъж на Бога. Честността не означава да крещим по площадите и улиците нашата правда, а означава да имаме реална преценка за събитията днес, за да можем да променим светът за добро и за Бог в утрешния ден. Честността означава смелостта да направиш правилната крачка в зародиша на проблема, а не да набираш смелост тогава, когато проблема вече е избоял достатъчно. Честността е, разбира се, и да позволиш на този човек да израсне. Следващата снимка, ако има такава. Мода. Как да реагираме, когато дъщеря ни се дойде с това облекло? Да кажем: а, няма проблем, това е супер. Или да кажем: това не е правилно. Може да махнем тези снимки вече. Честност. Който осъжда праведния и който оправдава нечестивият, и двамата са мерзост пред Бога. Толкова много политическа коректност от амвоните и толкова малко честност. Не случайно, миналата неделя ви казах, че аз никога повече няма да събирам в тази църква дискус с кофички, лопатки или всякакви други принадлежности. Единственото нещо, което ще правим, е да даваме възможност. Само след малко ще раздадем пликовете, чрез които всеки един от вас ще може да даде дарение на Господа. Вижте колко е просто. Малахия казва: честно, ако ти не даваш дарение на Бога, ако ти не даваш десятък в църквата, в която се храниш, ти крадеш от Бога. Простичко ли е? Няма нужда да ви давам тук велики обществени проекти, няма нужда да ви казвам колко велики каузи имаме. Истината е, че ако Бог ти е дал живот и здраве да му служиш, то непременно ти ще трябва да си честен към него. Говори се към човека от теб и му кажи: бъди честен. Така че тази сутрин, когато вдигнеш ръката си, за да получиш плик, бъди честен. Които не бяха миналата неделя, да ви кажа, че ние, по-точно аз с Божията помощ, направих една огромна крачка на финансово благословение. И съм честен да ви кажа, че на този етап Бог ме е благословил да го направя аз. И няма нужда да използвам ние. Но вярвам, че и вие имате право да участвате в благовестието. Колко от вас искат да участват в благовестието? Участвай. Участвай. Те от вас, които желаят днес да дадат финанси за делото Божие, с честност, може да дигнат ръката си, за да получат плик. Честност. Има предели в човешкия живот, в който ти трябва да погледнеш нещата в очи в очи и да кажеш: тук трябва да се променя, тук не е правилно, тук нещата не могат да продължават по този начин. Честност. Приятелството е да кажеш на човека, че е сгрешил, а не да му кажеш да се чувства добре в злото. Честност. Стремеш към истината или стремеш към одобрение? Честността е християнска добродетел, тогава, когато Мойсей събра достатъчно пари за скинията, понеже не беше алчен, той каза на своите хора: до тук.
Тогава, когато Исус погледна очи в очи Юда и предателството беше достатъчно оформено в него, той му каза, каквото имаш да вършиш, върши го по-скоро. Когато Петър беше екзалтиран пред него да му каже, ей, до края на света всичко ще направя за тебе. Той беше честен да му каже истината. Ще ме предадеш още тази вечер 3 пъти. Беше ли коректен Исус? Да, според стандартите на Божието Слово. И не, според стандартите на днешния ден. Честност. Честност. Аз много обичам ромите. Много обичам циганите, много обичам арменците. Много обичам българите. Много обичам целият този народ, който се нарича България. И единственият начин светлината на Божието Слово да се прокрадва в България и да разпръсква тъмнината е честността. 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 Нека бъдем честни към нещата, които сме. Мишо с нощи ми разказва за една своя мечта. Невероятна мечта. Но за тази мечта той трябва да знае китайски. Това е измислена история. Това не е история, която е 100% истина. И той толкова хубаво говореше за своята мечта. Можеше да примълча, да ми остане приятел. 13-годишен момче. Какво се занимаваш с него? Защо се заяждаш? Не се заяждам. Когато на 13-годишно момче му дадеш илюзия, то ще заживее в илюзии. Колко това сте съгласни с мен? Затова аз казах на Мишо, Мишо, ако искаш да осъществиш тази мечта, трябва да започнеш днес да учиш китайски. Искал да приведе 1 милион китайци за Бога. Нормална. Казах, че е измислена история. Колкото вас са съгласни, че ако има 1 милиард и 500 милиона китайци, не е толкова трудно 1 милион да ги приведеш. Не е трудно, ако знаеш китайски. Не е трудно, ако знаеш китайски. И ако на 13-годишно момче, което има мечтата да бъде мисионер в Китай, му кажеш, да, моето момче, продължавай така, Бог те благословява, мечтай си, няма страшно, на 20 години то ще продължи да си мисли за Китай и за да бъде мисионер в Китай, на 30 години също, на 40 години също. Спомням се за една жена, която беше влюбена в един мъж, идвам аз преди 20 години тук в църквата и всички ми разказват тази история. И казвам, няма ли кой да й каже, че това не е от Бога? Не може, ще обидим. Тя 100% вярва, че е от Бога. Един ден отидох и казах истината. Това не е от Бога. Хората, които са ти казали от Бога, че от Бога са лъжци и ти трябва да започнеш на ново живота си. Тази жена беше живала 20 години в илюзия. Трябваше да й видите лицето. Знаете какво направи? Имаше 2 шанса. Да ме намрази, да напусне църквата и или да приеме истината. Вие си решете кое е направила. Но аз бях честен. Честността е начин да живееш живот извън илюзиите. Спомням си, когато взех решение да се обявя срещу участието на бивши агенти на държавна сигурност в църковния живот. Беше тежко решение. Затова решение мислих много и чаках дълго. Излязаха ми всички илюзии от главата и знаех 100% какви последствия ме чакат. Но ако исках да продължа напред, честно пред себе си и моята вяра, трябваше да го направя. Днес, примерно, някой гласи нов закон за вероисповеданията и казва, че трябва 10% държавата да дава на всеки член от църквите. Аз не вярвам в това. Аз вярвам, че църквите трябва да се поддържат от своите вярващи. Църквата е отделена от държавата и аз вярвам,
че колкото и да са малко даренията на вярващите, колкото и да се е трудно да ги съберем, ние трябва да останем на библейските принципи, а не на държавна ясла. Защото ние вярваме в един жив Бог. Илюзии. Хилядолетия хората могат да живеят в илюзии. Католическата църква живя столетия в илюзията на Светата инквизиция. Но това не значи, че това е истината. Честността означава да живееш реално, стъпил здраво на земята. Какво избираш? Безпристрастността, почтенността, прямотата, правдивостта, целостността, интегритета или нарязаните дънки? Колкото повече по-толерантни ставаме към странното, непонятното, фалшивото и лъжовното, толкова повече злото завладява този свят. Вчера четох една статия за унгарския министър-председател. Колко от вас го знаят? Намерете статии и прочетете, за да видите. Аз бях впечатлен. Не знам либералите колко са ядосани на неговия консерватизъм, но аз съм щастлив да чуя, че Унгария е върнала 1 милион унгарци, които са живяли извън границата на тяхната държава. 1 милион! Миналата седмица трябваше да говоря с едни хора и казвам: дайте да отворим вратите за нашите братя бесарабските българи. Не! Защо? Кръв от кръвта ни, път от пътта ни. Защо разказвам това? Защото политически аспект, ако една държава заживее в илюзии, това може да коства бъдещето ѝ. Разбирате ли това, което ви говоря? Ощепи се, това не е сън. Това е реалният живот. Неповторим, уникален. Бягаш по надолнището към своя край. И ако ти не стъпиш здраво на земята, но живееш илюзии и позволяваш на хора да ти пълнят главата с илюзии, а църквата може да бъде невероятна фабрика за илюзии, от неделя на неделя да ти замазват положението, че си много готин, да ти вземат десятъка и след това нищо да не се промени. Ти непременно един ден ще чуеш гласа на детето: царя е гол. Аз проповядвам един жив Бог, който направи небето и земята, който променя животи, който е поставил стандарти в Божието Слово. И ние няма да живеем в илюзиите на либерализма, но живеем в истината на нашата вяра. Защото искаме църквата да се случва чудеса на изцеление, децата ни да бъдат възпитавани по Божието царство и да вървим напред с вяра. Ако детето ти прекарва 4-5 часа пред компютъра и ти 10 ден не ти пука, живееш в илюзии и поставяш на карта живота на своето дете. Ако като пастир не ти пука, че трите ти момчета тинейджери или 5 или 10 отиват там и лапат мухите или си барат ушите по време на църква и не ти пука, тук ли сте? Слушах една проповед на Дейвид Уилкерсън вчера. Много ми хареса това. Не знаех, че за първи път я чувам. Много често аз използвам думата клуб. Но видях, че и той използва. Той казва: християните е време да излязат от клуба и да влязат в истината за Божието царство и Божията сила. Ще ви разкажа една история, която сигурно ще звучи странно. Един човек ограби от мене 4-5 хиляди лева. Много рядко го правя. Обадих се по телефона. Много рядко правя това. И казах: как си, вярваш човек? И той каза: а, извинявай много, ще дойда, ще ти върна парите, болен съм. И знам, сега ти дух ме хвана. И аз се чух да казвам: а
ако ти си лъжец, ограби ме, и ако ти не върнеш тези пари до 24 часа, ще ги дадеш за лекарства, лекари и ковчег. Имаше 4 човека около мене. Аз се стъписах. Разбира се, успях да кажа в едно изречение, много съжалявам, не го приемай това, ако не усещаш, че от Святия Дух. Това беше вярващ човек. Човек каза, не се притеснявай, всичко е наред. Аз ще се изпълня обещанието след 45 дни. Този човек е бил погребан. Разбрах го вчера. Оня ден. Бях потресен от силата на Словото. Словен си за един човек, който се подиграваше с слабите и малките коли на своите приятели, забравяйки, че той нямаше никаква кола преди време. Изведнъж колата му се развали и трябваше да даде 20-30 хиляди лева за ремонт. Защо ви разказвам тези две истории ли? Защото за вярващите хора Бог използва мигове, които да ни приземи. Ако ти в успеха не си честен да знаеш от кого идва твой успех и да се приближаваш повече при Бога, то непременно в проблемите ти ще се приближаваш повече при Бога. Амин? Мога ли да имам амин на това? Колко това са в фаза на успех? Мога да седи на ръката с благодарност. Смело. Фаза на успех. Супер! Какво правиш? Искам да ви дам някакво съвета. Когато аз съм в фаза на успех, се чувствам много по-притеснен, колкото в фаза на неуспех. Защото да сгрешиш, когато си успешен, главозамаян от успеха си, е по-лесно, отколкото когато си притеснен от обстоятелствата. Няколко неща, които трябва да направим, когато сме в фаза на успех. Първо, затвърди молитвения си живот. Второ, изпълни сърцето си с благодарност. Трето, смирявай се. Смирявай се, за да може Бог да те въздига. Четвърто, и това е синоним на честността, бъди почтен пред Бога. Тоест, отдавай почет на Бога. И ако успехът ти е финансов, почитай Господа с имота си и с първаците на всичките си доходи. Така ще се изпълнят житниците ти с изобилие. Вярвай, че Бог иска успехът ти да продължи. Но бъди смирен да знаеш неговият източник. Успех. Почтенност. Благородство. Честността е да следваш истината и убежденията си в нея. Исаия 5 глава 20 стих казва, горко на онези, които наричат злото добро, а доброто зло, които заменят тъмнината за светлината, а светлината за тъмнината, горчиво за сладко и сладко за горчиво. Спомням си, бях млад. И това искам добре да знаете, момчета и момичета, че и аз съм бил млад. И се спомням, когато бях млад, жена ми е все така красива. Един мъж направи един странен комплимент на моята жена. Такива комплименти не могат да се отминат с мълчание. Бъди честен. Тогава аз отидох лекичко настрани, хванах го за реверчето, изправях го на 5 см от земята и му казах, ако следващия път поставям ти забрана, че да заобикаля жена ми на 50 метра разстояние. След това този човек каза, че съм бил извратен. Какво ти иска да казва? Библията казва, разумният предвижда злото и го не го смесай с ревнивостта, разбирате ли добре? Но аз знам, че всичко започва с един поглед. Всичко започва с една по-стеснена
дистанция. Спомням си, когато Михаела, дано да не е тук, милата, идва си един ден вкъщи с такава поличка. Какво показваш? Няма да ви кажам колко краен бях, защото това не е много етично. Не е старо 50-но. Какво показваш? И на кого го показваш? Това са неща, които трябва... Това са части, които Бог няма. И Библията казва, че Бог облича с по-голямо благоприличие онези части, които не притежава. Това е библейско, не е старо 50. Има части в нашето тяло, които трябва да се покриват и да се обличат с благоприличие. Има ли някой, който няма тези части? Слава на Бога, все още няма ангели в нашата църква. Някой казва, брат Бождаре, другите църкви снимат някакви светлини и ги превръщат в ангели. Е, нека. Ама ние знаем, че ако ангелите са тука, ние няма какво да правим вече. Пък и друго знаем, че ако Бог искаше да използва ангели за проповядването, щеше да ги изпрати преди 2000 години. Нямаше да чака крайни срокове. Честност във възпитанието ражда резултати. И ако ти си пропуснал някоя възможност, не се притеснявай. И не забравяй, че в крайна сметка Бог е в контрол и Неговата любов покрива множество грехове. Честността е чувство, което се възпитава от най-ранна възраст. В Марка 15, 43 стих ни казва, Йосиф от Ариматея, един почтен съветник, който сам ожидаше Божието царство, се осмели да влезе при Пилата и да поиска Исусовото тяло. Честността означава и почтенност. А почтенността означава да вземеш позиция. Йосиф от Ариматея, един честен човек, почтен човек, въпреки че знаеше, че подкрепя един осъден на смърт престъпник, защото Исус в този момент беше точно такъв, той отиде и поиска тялото на Исус от Пилат Понтийски и го постави в гробница, която никой не беше поставен до този момент. Когато разбира, че един християнин е от 10-15 години в църквата, а на неговото работно място хората не знаят, че е християнин, аз казвам, че този човек не е почтен. Колкото и тежко да означава това. Мога ли да имам амини и да ми помагате с ръка? Знам, че изобличавам някой в този момент, но това слово е точно за това. Не дайте забравя с как започнах. Горко на онзи, който оправдава нечестивия и горко на онзи, който осъжда праведния. А от този амвон не искам да излизат мерзости. Почтените и честните хора са търсачи на истината. Те са уверени в истината. Нека намерим Еремия заедно. 5-та глава, 1-я стих. Обходете улиците на Йерусалим и вижте сега, дай ми водичката, Мишко, и вижте сега и научете и потърсете по площадите му, дали можете да намерите човек, дали има някой, който постъпва справедливо и търси честност. Аз не търся държавна субсидия. Аз търся честността на Божието Слово. Честността е относително понятие. Тя се изгражда чрез морални ценности. Много хора се опитват да променят ценностите в църквата, за да оправдаят своята собствена непочтенност според стандартите на Божието Слово. Почтенността на един човек не е почтенност на друг човек. Както виждате, в момента в света има огромен сблъсък между либералното и консервативното, между вярата в Бога и творението и глупостта на либералите, които казват, че ние сме господари на нашите тела, живот и бъдеще и може да правим всичко, което си искаме. Аз вземам
позицията на почтеността на Божието Слово. Честността означава благородство, порядъчност, лоялност и преданност. Еврейската дума за твърдост се нарича емунах. Не еврейската, извиняйте. Арамийската дума за твърдост се нарича, и в Еремия 5 глава 1 стих е използвана, емунах, което буквално означава твърдост. Честността е заемане на позиция. Твърдост. Честността е благородство. Ние сме от Бога, дечица. Първо Евангелието, първо послание на Йоанна, 4 глава, 6 стих. Първо Йоанново, 4 глава, 6 стих. Ние сме от Бога. Който познава Бога, нас слуша. Който не е от Бога, не ни слуша. По това разпознаваме духа на истината и духа на заблуждението. Честност. Пастирите са от Бога. Църквите са от Бога, казва Йоан. Тези, които ни слушат, те са от Бога и признават Бога. А тези, които не ни слушат, те са в заблуждението. И е време да разберем. Този, който осъжда църквата, този, който говори срещу пастирите, този, който има друго мнение, е непочтен. И е в заблудата. В църквата честността е да слушаш Божието Слово, да уважаваш и почиташ църквата и да уважаваш и обичаш пасторите. Те са хора, те грешат, но те са някой, който трябва да слушаш. Това е честността. Един човек, който си даваше голям десятък, човек на свободна професия, дойде при мен и ми каза: ти трябва да ме слушаш. Опс! Той беше гинеколог. Измислена професия. Не е вярно. И аз казах: в твоята сфера, в която се движиш, нямам за какво да те слушам. Нямам нужда от гинеколог в живота си. Защото съм мъж. Но ние сме на позиции в духа, в които ти трябва да ме слушаш. Преживявам трето възпитание на тинейджър и знаете ли кога се причупва тинейджърството? На 11. Питайте ме мене, аз имам 11 годишна сега. Тогава се казва: чакай, моето момиче. Ти си на позиция, в която ти трябва да ме слушаш. При няколко седмици или седмица ми казва: тате, слушай ме! Не, сбърка. Жестоко сбърка. Ти си на позиция, в която ти трябва да ме слушаш, а не аз тебе. И спрях да й доказвам това, защото няма нужда да го доказвам. Много скоро, само след няколко минути, тя започна да иска да я слушам. В смисъл, необходимите за нея неща. Тя е дете. И аз казах: аз не те слушам. Чакай, тате, слушай ме! Не. Ако ти не ме слушаш за нещата, които аз ти казвам да правиш, аз няма да те чувам за нуждите, които ти ми казваш. Ако си от Бога, и това е честността, която трябва да ти кажа от амвона, ти подкрепиш църквата, подкрепиш апостолите, подкрепиш пасторите и ги слушаш. В мига, в който спреш да ги слушаш, си в заблуда. Отивай при дискотеките, носи си съдраните дънки, гледай си кефа на живота. Най-вероятно, един ден Бог ще те срещне, дано да не е късно за теб. Опс! Прекалено честен ли съм?
Ние сме от Бога, който познава Бога, нас слуша. Който не е от Бога, не ни слуша. Църквата е от Бога. Който говори срещу църквата, не е от църквата. Който говори срещу вярващите, не е от вярващите. Но ние сме Бога. Ние не живеем в илюзии, ние сме от Бога. Благодаря на Бога, на 49 години мога да ви кажа честно, с реална представа за себе си, чувствам се много добре. Тази седмица съм преминал 6000 км по въздуха. Седем пъти. 2100 км по суша с кола и съм натоварил 14 тона стока. Жена ми вика, време е да спреш. Добре казвам, ако тази седмица се бъгна, ще спра. Но се чувствам добре. Затова мисля понеделник да натоваря още 15 тона. Утре де. В четвъртък вечер се чувствах много зле. Обаче се наспах едно хубаво. И сега съм си 3 кафета и кукуряк. Но ще дойде ден. Нарочно ми говоря това. Ще дойде ден. Когато трябва да бъда честен към моето тяло. Тук ли сте? Ще дойде ден, когато един ден тук беше един стар пастор, стоеше, държеше се за ръката на друг млад човек, ченето му падаше, Стойчо ли се казваше, как се казваше, казва, дух има, сили няма, брате. Ще дойде ден. Но днес е друг ден за мен. Ще дойде ден, когато няма да възпитаваш деца. Но когато възпитаваш деца, не си чупли носа, не гледай сериали, а се учи как да ги възпитаваш. Соломон каза, има време за всяко нещо под слънцето. Спри да гледаш в канчето на другия. Социалните мрежи са много такива податливи на това. Те не са честни. Всички са усмихнати. Но аз последно време започнах да задавам въпроси в социалните мрежи. Гледам едно момче, гледам две момичета се целуват. Вярващи уж. И аз задавам въпрос. Обичате ли се? Трябва ли да го задавам? Да. Защото живеем в тежко време. И нещата трябва да се спират в зародиш. Мога ли да помахате с ръце, за да разбирате за кой говоря? Няма да стивам на митинги, ще гледам да бъда честен към онези, които Бог ме е поверил и които ме слушат. И когато някой ми каже, гледай се работата, ще се я гледам. В смисъл, спирам да се грижа за теб и ще се грижа за тези, които ме слушат. Защото ние не следваме басни, научени папагалски. То с цар, ония цар, то с апостол, третия апостол, четвъртия апостол, петия, не знам си какво. Един човек вчера ме пита, брат Бождаре, сила апостол ли е бил? А, викам, зато и трябва да завършиш библейското ни училище, университета, си платиш всички такси, това е голяма тайна. Той вика, да, тази тайна е голяма. Здравей, приятелю, нищо не е голяма. Не се занимавай с титлата на сила, занимавай се с твоя живот. Мога ли да имам амин за това? Защото честните хора не се бъркат чужди работи, а се занимават на първо място с себе си, с семейството си, с църквата си, с пастора си. Майка ми няма да забравя. Ние с Иван имаме едно хоби. Купуваме стари коли, ремонтираме ги. Той ги ремонтира, аз само гледам отстрани, му давам акъли. И пускаме видео, някой може да се огледали, на живо. И ставаме голям хит за фокуса Форд и прочее. Майка ми ме отивам да я видя, често ходя, отивам да видя как си майче, какво правиш. Сърди се, че отивам за 2-3 часа. Аз си казвам, скъпа, мамо, ти се радвай, че за 2-3 часа идвам.
защото за мен е 10 часа, 3 часа нататък, 3 часа при теб и 3 часа обратно си, 10 часа, а това се е много време за мен. За съжаление, това е истината. Скоро децата почват да нямат много време, но нека да бъдем благодарни за малкото, което отделят. Но както да е, майка беше гледала това видео и беше ми много ядосана. А когато моята майка е ядосана, грабват училката. И тя беше грабнала точилката на думите, от вратата ме посреща, аз се обаждам от Карнобат, така, майко, недей заспива, позакъснях малко, но идвам да те видя, ще спа вкъщи, ще се видим и сутринта се връщам обратно. Тя каза, елами, чакам те с нетърпение, имам да говоря нещо важно с мен. Когато майка ми каже, има да говоря нещо важно с мен, това е библейски проблем. Това е нещо не е съгласно с доктрината ми. Слушам и проповедите, здравей майче, как си? И тя ми каза, не те ли е срам, бе? Но те ли е срам? Пастор, автоджамбазен станал. Се излагаш пред хората, коли да продаваш? Когато майка ти каже това нещо, се ядосваш и трябва да намериш правилен подход. Особено като си на 50. На 20 щяхме да се скараме много яко. На 50 трябва да намериш подход. Защото ти си вече на нейната възраст, не тя на твоята. Кой каже Давид? Нищо ти им при него, той няма да се върне при нас. И Бог ми даде мъдрост. Аз не иска да убеждавам, че това е хоби, това е за разтоварване, това е в почивния ден. Нали? И казах, майче, ти пари даваш ли ми на мене? Не, нямам. Добре. Ти десятък плащаш ли си в моята църква? Не, не плащам. Ти помагаш ли ми на мен за заплатата? Не, ти за прехраната ми помагаш ми? Не, тогава няма да се месиш с какво си изкарвам прехраната. Това грях ли или не е грях да продаваш коли? Не е грях. Еми тогава не ми се миси. Когато почнеш да ми даваш пари за заплатата, когато почнеш да ме подкрепяш като твой пастор, когато почнеш да ми даваш финанси, за да подкрепяш служението ми, тогава ще ми се обадиш и ще ми кажеш, сине или пастиря, аз ти давам пари, пък ти се занимаваш с коли. Че и Рима има. Мишо, къде отиваш? Мога ли да имам амин на това, което направих с Мишо? Или смятате, че е политически некоректно? Благодаря ти, Мишо, че пак ми помагаш за проповедта. Виж колко е честен, Мишо. Аз му питам къде отиваш, той даже не ми отговори. Той знае, че отива на никъде. Защото ако беше казал туалетата, ще я кажа, младо момче си, бъбреците са ти здрави, ще търпиш. Ние сме от Бога. Езекиил 22 глава, писал съм си за кратко, че трябва да говоря, макар че е един от любимите ми стихове, Езекиил. Глава 24 до 31 стих. Сини човешки, кажи, Господното Слово дойде към мене и каза, сини човешки, кажи, ти си земя, която не се е очистила и върху която не е валял дъжд в деня на негодуванието. Сред нея има заговор на пророците. Когато едно общество се управлява с нечестност, то ражда разруха. И го казвам коректно и конкретно. Когато една държава, едно общество е най-застаряващата нация в света, е честно да кажем на всички духовни служители, пастори, пророци и общественици. Време е да погледнем нещата очи в очи, а не да си зараваме главата в пясъка. Мога ли да имам амин за това? Когато в една църква, когато в един християни коментират неща, които не са тяхна работа, когато ние не сме насочени към благовестието, а сме насочени към религиозни политики, е време да си кажем истината, защото иначе няма да има раждане на следващото поколение. И Бог говори за земя. Не знам коя е. Не е България. Най-вероятно.
Защото е писано много отдавна. Има заговор на нечестие. Пророците ти поглъщат души като лъв, който реве и граби лъва, вземат съкровищата и скъпоценните вещи, множат броя на вдовиците в нея. Пророците са корумпирани, свещениците престъпват закона ми и оскверняват святите ми вещи, не правят разлика между свято и скверно, нито показват на хората, слушайте добре, нито показват на хората различието между нечисто и чисто. Крият очите си от моите повеления, от правилата, от съботите. И аз съм осквернен пред народа, казва Господ. Тоест, вярата на обществото намалява, когато хората, които имат длъжността да бъдат Божии, стават човешки. Разбирате ли за какво говоря? Обърни се към човека, той му кажи, бъди Божий, не човешки. Колко от нас са родители? Бог ти е дал тази длъжност родител, за да носиш Божията правда в живота на своите деца. Дори да изглеждаш малко старомоден, любовта ти ще компенсира старомодното. Първенците са като вълци, които грабят лов, за да проливат кръв, за да погубват души, за да се обогатяват несправедливо. А пророците замазват всичко с вар и казват, бяло е. Бяло е. Евреи 13-18 стих Павел казва, молете се за нас, защото сме уверени, че имаме чиста съвест и искаме да се обхождаме във всичко честно. Обхождай се във всичко честно. Но за да разбереш кое е честността, ще трябва да имаш еталон. А нашия еталон е Божието Слово. Не е приятелското мнение, не е приятелското одобрение, Божието Слово. Спомням си за Седрах, Месах и Евденаго, които останаха прави, когато трябваше да се поклонят. Спомням се за Исус, който остана на кръста, макар че трябваше да се примири, за да остане жив. Но неговата цел е не да остане жив, а да остане в жертва на справедливостта. Справедливостта означава да спазваш лични граници. Дефицитът на справедливост ражда неудовлетворение. Усещането за несправедливост поражда лично озлобление. И тя е твоята вреда. Имаш ли усещане за несправедливост? Провери това чрез Божието Слово, не чрез твоите чувства. 1 Петро 3 глава 16 стих имаме чиста съвест. Така, защото във всичко, което ни удумват, да се осрамят уния, които клеветят добрата ни в Христа обхода. Но 1 Коринтияни 4:4 ни съветва, защото при все, че съвестта ни в нищо ни осъжда и изобличава. С това пак не съм оправдан, защото Господ е, който ще ни съди. Това е моят мост към следващата неделя проповедта за съвестта. Много християни днес не са осъдени. Те идват църквата по жапанки, почти без дрехи, не защото нямат, а защото това е тяхното отношение към Божия дом. И казват, съвестта ми не ме осъжда. Разбираме, че епископи на големи църкви одобряват хомосексуалните бракове и казват, Бог е голям и аз не съм осъден. Но честността е да знаеш, че много често съвестта ти може да бъде заблудена.
Затова не позволявай на съвестта ти да те излъже. Обучавай я чрез Божието Слово. Колко от вас са християни от по-малко от една година? Могат да си дигнат ръката? Има ли хора, които за по-малко от година са християни в църквата? Няма. Един човек само. Тебе ти препоръчвам да започнеш от Евангелието на Йоанна и от посланията на Йоанна. И да четеш всяка дума. И да я приемаш за себе си. И да започнеш да обучаваш съвестта си. На всички останали им препоръчвам да започнат от утре да четат посланието към Яков. Посланието от Яков. На Яков. И след това да преминат към коринтияни, евреи. Но първо Яков. За баланса между вярата и делата. Обучавай съвестта си. Бъди честен към себе си. Изграждай атмосфера, аура на справедливост. И със сигурност ще имаш успех, като възпитаваш децата си. Със сигурност ще имаш успех в своя бизнес. Със сигурност ще имаш сила да кажеш не на греха и смелост да си спокоен, когато губиш неща в името на по-висша кауза, истината. Защото Библията ни казва, ще познаете истината и истината ще ви направи свободни. Не бъди вързан в приятелски кръгове. Не бъди вързан в ложи, които те ограничават. Било то масонски, християнски, православни, католически и всякакви други. На това място се проповядва Божието Слово, което възпитава свобода. И не можеш да продължиш напред, без да започнеш да трупаш знания за Бога. И да бъдеш честен на състоянието, в което се намираш. При мен идват много мъже, и последно време това е бич, вързани в порнография. Аз знам за какво става въпрос, защото и аз съм мъж. Някои от тях заемат ясна и честна позиция, признават своята пристрастеност пред себе си и пред Бог. И започват едно ново начало. Други ги наблюдавам и виждам. Бунта срещу Бога и греха и нечестното отношение към сексуалността ражда дълбоко неудовлетворение в тях. Днеска може да имаш едно хоби, с което да запълниш празнотата си. Утре хобито също ще ти остане недостатъчно. Утре можеш да си купиш някаква скъпа играчка, с която да запълниш празнотата си. От други ден тази скъпа играчка пак ще ти стане недостатъчно. Ако ти не си честен да признаеш своето собствено зле и да приемеш божественото добро в живота си, ти непременно ще пропилееш живота си. Не в нямане. Хората пропиляват живота си и в имане. И в нямане. Тогава, когато празнотата в теб става все по-голяма и по-голяма и по-голяма, единственото нещо, което може да я запълня, е честното отношение към себе си. Затова хората се покаяват, защото са честни. Затова има църкви, защото някога в миналото е имало хора, които са казали, аз съм грешник и се покаявам. Така стават хората християни, когато са честни към себе си. Така остават християни, когато са честни към себе си спрямо Божието Слово. Така оставят на Божно потомство, когато са честни пред себе си и пред Бога. Пожелавам ти през тази седмица да вземаш правдива, благородна и почтенна позиция. Не бързай да оправиш света. Започни да променяш себе си. Започни да бъдеш честен към семейството си. Започни да бъдеш честен към църквата си. И аз наблюдавам хората, които са неудовлетворени. Те от 9 кладенеца вода носят. Десятъка не бил от Бога дарението. Пастърите го правят с парите. Аз казвам, не дай дава.
Защото не, просто не давай, няма проблем. Но ако нещо вътре тайничко те гложи, бъди честен към себе си. Виж какво казва Библията. И ако си християнин, продължи напред. Не мога да не кажа за родителското чувство и усещане, въображение. Ако нещо тайничко те гложи за вярата на детето ти, моли се, търси мъдрост, говори правдата с любов. Не използвай стари методи като майка. До 15-та ми година тя ме беше с точилката и казваше, не жали пръчката за детето си. И аз, понеже обичам Бога много, знам, че Бог разрешава биенето и казвам, какво направи? Господи, щом трябваше ми бие. Днес светът е друг. Но любовта продължава да бъде същата. Истината продължава да е истина. Тази вечер, тази сутрин аз се моля. Ако искаш, участвай с мен в тази молитва. Отче, дай ни мъдрост. Да бъдем честни към себе си. Благородни в отношенията си към другите. Да не позволяваме на фамилиарността и нарушаването на границите да ограби правилната ни преценка за истината. Отче, благословям народа ти да бъде успешен. Отче, благословям народа ти да бъде силен. Отче, благословям народа ти да благоуспява във всичко. Благословям те със сила и те вричам в смелост да продължиш напред в правдата. Нека се изправим да завършим това богослужение с тази молитва, с тази песен.